Аре да пробваме на този, на ютубъра мапа Bega Zone Wars. Аз съм го пробвал. Окей. Колко ще бъде обаче. Представям се, брат, аз играя на 60 FPS, не мога да се подигна. И даже ми се сменя. И не мога да си подигна, брат. Аз не съм през компютър, аз съм през PlayStation 5. Ама не съм про. Брати ми се сменя. Той много не бъга на 30 FPS, като от другите ютубери. Без граплер и хил. Без граплер и хил. Да. Изкара. То изкара. Чакай си го променя, къде изкара. Ето го изкара. То, айде. Отивам на... What? Брат ми. Аз не съм загрял. Почти си фулбот съм. Измъкни се. Окей, тапнат. Мам, как не ме хитна? Как не ме хитна? Господи. Това беше бахти хита, това беше хит. Бата, взех ти ханграда! Ти не трябва да си... Ти ще ме биеш, аз съм на пръв. Аз съм на 36 грам. Чакай тук да малко да осветлим положението. Гледах на 60 FPS върви играта перфектно. На мен. Как? Знаеш къде отивам, де? Оп, Хейнграут. Чакай, че ти ще го вземеш. Ти почти не го вземеш. Не! Окей, с Хейнграут. Брат, аз съм най-добър. 38, как съм 38? Не, бот. Как? Не, аз съм идиот, тапнах се и загубих време. И сега ще ми вземеш хайнта. Чакай сега, как да го взема? Динамиксо, дай ми пример как да взема хайнта. Ти на 120 е много добър. Окей, връщам се да ми казвам. Ти на 120 е добър. Окей, значи трябва да мисля. Добре, 33. Почти сигурно. Да, окей. Тя толкова си не чакай. Ей. Окей. Аз поне съм добър на 50 км.
Как ме тапна масно! Как ме тапна масно! Ей, как ме фулбокса масно! Как ме Брат, аз не мога да набия ден, ще си толкова добър. Светли ми каза, че от тебе, Светли ми каза, че Светлите е керо един път. И каза, че си казал, че буквално не стана много добър, почти колкото тебе. Не му вярвам, брат. И после, добре, фулбокса. Има фулбокса. Но аз съм тарика. Окей, забравяй, че ти държиш 185 на едно. Издръжни си! Ей, защо си такъв? Аз тук мога да се сменя на IPS. Не искам. Мале. Не те бия. Не съм на тебе и да те е такова, добре. Окей, фу. Брат, ако те убия на 185, ще проведе. Ще се метна в петата, честно. След две крака. Ама ти си нямаш ли в момента? Как не гадиш? Браво! Що? Как ми добре запиш? Брат, ти ме твой бокс с какви работи, брат. Какви работи? Говори ли което си? Брат, ще ме убиеш. Да. Хора, брат. Хора ще продават на до края на видеото в 20. Как? О, сега трябва да се скачва. Да се боксвам, брат. Не, бе. Трябва да се скачвам, няма как да се боксвам. Аз майка ти как падвам. Знаем, те едва ли играят Fortnite, малките деца. Ако имат PlayStation малките деца. Сега говорим за малките деца. Да, точно аз това ще да кажа, че 5 годишно, ако има PlayStation, брат, честно ви казвам, те майки и бащи колко са богати, бе. Пенсийно! Не бащи! О, не! iPhone! Чакай. Аз нямам iPhone и съм имала 9 даже. Да, и много. Брат, ти това ще го смениш толкова много. Но аз съм сега тарикат. Окей, паднам. Ама... Аз имам най-кривящото! Брат, който ме гледа, брат, гледа какъв е! За какво говорим? Брат, вижте ми лайн! Аз не мога да хипна! Фу!
Ти паднах. Брат, игра на 60 FPS, стига. Ето защо това PlayStation не трябва да са радостни. Ама буквално аз съм на 60 FPS и играта ми е на 200. Окей. Какво? Ти толкова добре? Как? Брат, аз искам да мога дъбъл елит и после да ги върна толкова бързо като тебе. Не мога, а искам. Пробвам се, ама... Аз едва правя дъбъл елит, а не... Буквално преди правих дъбъл елит. Той баба не може да кирка. О, почти го направих! Почти го направих! Ама пак по-бавно тебе. Ето така искам, брат. Как го връщаш толкова бързо? А ти си през компютъра, бе? Вече. АФК си? Не те стрелям. Ти ме най-привен, супер. Нали не искаш да псува, бе? Те става. Мазнувай деца, бе. Да, бе. Повярвам съм. Мазнувай. Еца! Опе! Ако минеш отгоре... Значи фулбокс почти. Да, бати това беше бати фулписа. Сменили си ли пиеса? Чакай. Оп.